Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа как се прави апдейт на новия Denon SC2900. Файлът е свален от Denon DJ, сложен на флашка, която е форматирана на FAT32. Плеерът е загасен. Натискаме и задържаме тези два бутона, след което пускаме, палим Power. И той почва да ни води. Push Q. От 10.20 към 10.30. Push Play. Please power off. Окей. Това беше.